хора, аз съм Спирикс и продължаваме поредицата на Лудогорец към финала за Лига Европа. В момента сме на стадиона на Спортинг Брага, където есента Лудогорец в реалния матч победи 2-0 като гост. Това беше изненада за всички, тъй като Брага бяха фаворити в тази група. Но сега ще видим какво ще се случи в този двубой. Очаква ни доста интересен матч. Много сме на професионал, както винаги. Топлер вече е малко по-нереалистично за това. Ще играем на професионал, там е най-реалистично. Ще видим какви са плюсовете и минусите на Лудогорец и плюсовете и минусите на Прага. Поне на ПЕС как се направи. Стадионът е много приятен и компактен. Помните си, миналата година бяха направили много хубава хореография в фенвет на Лудогорец. Не знам, на играта как се направи, май не се направи много добре, но това няма значение. Прага с много силен отбор. Затова си пак завършиха на първо място в групата си. Съвсем логично. Сега ще видите стартовете им 11. Те не са много познати лица, може би, за вас. Матеус, Росич, Сейка, Кока, Данило, Паулиньо, Жоао Карлос, Раул Силва. Така, Вукчевич, Жоао Карлос, Кока и други такива. Интересна тактика играят. Мисля, че 4-4-2 видях стратегията. Нашия състав е 4-1-4-1. Нищо ново. Знаете го състава. С един същ състав играем, защото този е най-добър поне за игра на PES. Пък вече в реалния живот Димитър Димитров Хелс си решава проблемите. Така, започваме двубоя. Така, начало. И виждате първата възможност, тук Лукоки успя да отнеме преса и вижте Кешера отне топката. Шанс още в началото. Фейк удар! Уоу, фейк удар, уважаеми зрители. И след това удар на Кешера, но не се получи. Браво на Клаудио Кешера отново. Страхотна преса. Знаете, че отгоре, че играе с страшната преса. Професионал не е на регулар. Така. Трябвам дали ще пресират. О, ето е пресата. Така, Върджил Мисиджан тръгва. Пробива Върджил Мисиджан. Дава задата не от центрината, не удар на Клаудио Кешера. Уау, това мислех, че е гол. Добре. Виждате, че Върджил ще използва холандската си техника. Фейк на Дайна Натаниел. Натаниел центрира и Кешеро стреля за втори път, но покрай вратата. Боже, това изглежда, че си е навътре. Дори на повторенията. Вау. Дали ще подаде късо? Точно така, подава късо. Грешка тука, дали... Не, много добре подадаха Брага и... Вижте как център има доста пространство, но Лукоки вижте как пресира просто. О, ето. Но виждате, че Вандерсон се справи перфектно. Клаудио Кешеро е сам срещу вратаря. Това дали няма да е един на 0? Не! Брага със страхотен шпагат. Това доказва, че сме на професионал, ако някой пита. Защото на регулар ни правят такива шпагати. Ъгов удар. Центърани на Върджил Мисиджан. Скок на Вандерсон. Ще има удар. О, тук е за малко. Изглежда доста равностойна битка. Въпреки, че още Брага не са стигнали до първото си положение. О, тук за малко да им вържи на зелените орли. Добре, тук почти загадна. Добре, браво на момчетата на Димитър Димитров. Копва ни за Кешеро. Пак за Кешеро, много добро подаване, но явно топката е чешлапата, за съжаление. Но както и е. Оу, далечен тъч направиха. Но какво, вижте, за малко, много малко му трябваше на отгоре, че да отнем отново топката. Този път се справи. Добре. Клаудио Кешеро, ох, какъв шпагат, уважаеми зрители. На защитника на Брага. Сега опасност. О, каква грешка. Удар. И това е спасяване, уважаеми зрители, на Браун. Това беше възможността Брага да открие резултата на фона на различния резултат в реалния живот. От тук, но браво, страхотна работа в защита. Ъгов удар. Брага натиснаха в 28-та минута.
От голеца с много по-точни пасове, но това няма значение, защото това е любов удар за Брага. Така, околки търгва на нападение. Ох, колко го надстигнаха. Дали това ще е контратака? За Клаудио Кешеро, той даже не може да стигне топката. Днеска май не е един на Клаудио. О, обаче Лукоки за пореден път е страхотен. О, тук обаче не им се получи играта. Сега контратака, може би страхотно подаване за Жоао Карлос. Сесино се опита да го достигне, но това е много опасно. Страхотна работа на пореден път на Браун. Браун на Клаудио Кешеро, сега това е възможност, ако се стигне паса. Що се подава на Клаудио Кешеро? Тук, о, между всичките футболисти на Лудогорец с топката ми на... О, това е отново опасност. Това е в нарушение по принцип. Тук дали нямаш засада? Не знам, но сигурно ще има жълт картон. Ох! Горец се опитват да правят странни работи в момента. Дали има засада сега? Не знам, но... Страхотна работа отново за защитниците. Днеска Брага има страхотна защита. Въпреки някои добри работи на Лудогорец. Така, сега трябва просто да тръгнат, да падат, но няма значение, защото по времето свършва при резултат 0-0. Притежанието на Брага е доста повече, но Лудогорец имаха възможностите. Но спасяване на Браун обаче. Това беше най-чиста възможност в матча и тя беше ползвана от домакините. О, тук не се получи идеята. Сега шанс за Брага. Браво на Дяков. За Клаудио Кешеро. О, тук не се разбраха нито Вандерсон, нито Лукоки. Лоша новина сигурност е това. Защото ако Лукоки и Вандерсон не се разберат, нещата не се получават. Сега, Върджил Мисиджан играе, е в ролята на десен бек. Пробиване, страхотна работа в защитен план. Много отгорец, Натанел. Тръгва Натанел. Тръгни бе, братле, тръгни бе, Кешеро. Кешеро трябва да тича, ама той нито поиска топката, нито нищо. Как да стане работата? В този матч Брага са на по-добро ниво. Сега дайте да поразиграем малко. Добре, виждате, че Клаудио Кешеро е на позиция. Дали ще теля? Удара Кешеро, окреда! Сега Лукоки! Централ удар! Вратаря спасява и това вече, обаче тази добавка на Вангерсон 1-0 за Лудогорец. Страхотна атака, страхотно отнемане на Джоджи Лукоки. Страхотна инициатива. Това беше страхотна комбинация между другото. Първо Кешеро тръгна с тая града. Ето вижте каква града направи. Града и след това Лукоки отне топката, центрира някакси много тънък пас за Вандерсон. Вратаря пак спаси, но Вандерсон успя да добави, защото нямаше кой да отнеми топката. Вижте какво интересно центриране. Да не може да бъде блокиран защитника. И вратаря така изчисти топката, че да отиде пак във Вандерсон. Клаудио Кешеро е сменен от Кампаняро. Добре, тези смени не мога ги разбера в Лудогорец. Защо Кампаняро е централен нападател? Това не мога да се го представя и да искам. По-скоро ще направим... Той може ли да я плъци всъщност Кампаняро? Не. Сякаш да вкараме Марселино ли там? Е, Марселино как е с умората. Така и Марселино, тук да го пратим. Джоди Лукоки ще стане... Както Лудогорец прави... Вътрешен нападател. Марселино ще го вкараме, ще вкараме Жоао Пауло, може ли? Да, Жоао Пауло ще вкараме. И трета смяна сигурно Вандерсон ще минем и Лукоки ще видим. Кой имаме? Има ли резервен нападател? Може и към. Компаньоно е тук по-добре. Добре. Започваме. Смяната е факт. Жоао Пауло сменя Марселино. Марселино днеска не се е... Сякаш липсваше в този матч. Видим дали ви обажаем за тези, ще успеем да направим резултата, който от Прага, а именно 2-0. Сега Лукоки няма да е крило, но Жоао Пауло също не е лоша идея. Добре, отнета топка. Но и Лукоки може да се върне, за съжаление. Сега. Това е шанс между другото, но Сесино се мъчи.
manages to stroke it through. Well, it's good stuff. This is better. Боже, това беше много странно подаване на Браун. Но все пак без проблеми. О, тук страхотна е игра. Страхотно пробиване през центъра. Върджил Мисичъл. Изчаква Натаниел. Центриране за Лукоки. Много Лукоки не може да стигне на топката. Батари се справи. Сега това е интересна възможност. Но се справи. Болистите му отговорят, отново се справят. Ето го. Така, страхотно тук да малко да мине. Но мина тук Кампаняро и сам срещу вратаря. Удар на Кампаняро и вратаря спасява. И Кампаняро, Кампаняро. Сега това е опасно за Брага. Страхотен шпагат между другото тук. Джоди Лукоки вече няма сили. Това го виждам. Това ни пречи. Да излезе сам срещу вратаря, но защо тука? Защо стреля с глава, бе, момче? Защо не удари с крак? Това може да е 2-0. Вижте колко възможности направиха от гореца в това време. Но виждате обаче, Дяков са страхотни на Меси. Така, Жоао Пао. Центъра Жоао Пао. Удар, ще има ли? Не, но тук сякаш Брага малко са вече побърка какво се случва. Скараха топката, само да не стигнем до контратака. Сега трябва Върджил Месиджан да гони Рикардо Хорта, защото вижте какво става в нападението. О, този шпагат може би обърка за малко да има дуспа според мене. Браво на Кампаняро. Опитва се, дава всичко от себе си, но това е опасно. Но Браво спасява! Браво спасява в критичния момент. Помните си матчът в истински живот в Разград. Ето такова нещо. Масово нападение и центриране. Вижте колко по-високи са. Няма добавено време, но да видим дали Браун се справи. Удар на Браун спасяване. А, пък удар. Браун спаси. И това е всичко. Отдогоре се можа да победи 2-0, защото заради пропуските си и за малко да стигнем до равенство. Но, въпреки това, играха страхотно. Особено второто по време. Да не го поздравява. Защото наистина не е лошо спектакъл. Висок. Този матч забравих да кажа между другото. Беше ниски бразилчета, също високи бразилчета и португалчета. Демек, те се разбираха на португалски език. Където възможността, Клаудио Кешер още в четвърта минута може да вкара, но... Не точно не изстрел. След това в 8-та минута Клаудио Кешер също имаше възможност. След добра идея тук. Много близко беше, но... Отново не му се получи. Днеска Кешеро не беше в най-добрата си форма. Това му гарантирам. Така, 12-та минута Кешеро с поредната възможност. Но тук е страхотна работа в защитен план. Страхотен е. Кошет после 12-та минута Вандерсон с възможност. Тук просто защитника се справи перфектно отново. Тук е направо директно с глава защитника изчисти. Това иначе влизаше много опасно. 25-та минута Паулиньо. С страхотна възможно, голяма грешка в защитата. Но, въпреки всичко, първо вратаря и после... 6 номер, мисля, че... Кой е 6 номер? Натаниел, да. Натаниел сбърка и после за малко успя да прави грешката. Кешеро тук имаше възможност, но цепи гредата. Но благодаря на тази греда се стигна и до гола. Защото Лукоки отне топката. Така. И вече след тази греда Лукоки от нея, страхотно подаване за Вандерсон стреля, вратаря спаси и добавката отново на Вандерсон донесе 1-0 за разградчани, които се водят уверено напред. Така. Вандерсон много се кефи, нормално. Ето ги феновете на отгоре, които са много, твърди много са направени. Така, 77-та минута Кампаняро бе и с страхотна възможност да вкара, но вратаря спаси. Значи много хубав наистина удар, но вратаря просто беше на ниво. Матеус днеска спаси доста възможности. Резултата може да е много по-тежък. И във тук 91-та минута за малко Паулиньо да вкара. Чиста възможност, просто Браун спаси. Днеска Браун може да кажем, че е втория футболист на матча. Защото спаси възможности, които можеш да поменя тотално матча. Два точни удара за Прага.
Ако Браун не ги бе спасил, просто всичко приключваше за Лудогорец. С много висок рейтинг, трябва да е принцип ретарите, но футболист на матча е Вандерсон заради гола си. Та, уважаеми зрители, това беше всичко от нас за днеска. Ако ви хареса този клипа, палци нагоре и се абонирайте за канала ми. Аз бях SpeedyX и до скоро!